Ние много обичаме това. Това е едно намачкано авокадо, 8 настъргани яйца, 200 грама настъргано сирене, една цяла кутийка майонеза, черен пепер, сол, половин изцеден лимон, яйцата и сиренцето настъргани. Размачкваме всичко това. Настъргания лимон ни позволява на авокадото да потъмне и така може да закусваме и сутринта, и след обеда, ако не сме си го хапнали всичкото още сутринта. Готово е, разбъркано. И сега на филийката. Ох, че е вкусно! Вау. Още малко сол и е приказно.